И здравейте, последователи на Кака! Днес в това видео ще споделим малко повече за изборите в живота и останете до края, защото на края на това видео ще има изненада за вас. Приятно гледане! Здравейте, приятели! Честита нова година! 2026 година казва, че ще бъде успешна година, но ще ви кажа едно нещо. Няма как да бъде успешна, ако ние не си я направим успешна. Да, понякога късмета наистина е на наша страна, но в повечето пъти, ако не си заработим нещата, няма как дадено нещо да бъде успешно. Така че, пожелавам ви през 2026 година, колкото ви бъде успешна дадената година, толкова и да работите, за да може наистина да ги постигнете тези неща. И реших да се включа с едно кратко видео, просто защото смятам, че темата, която ще засегна, ще бъде много интересна за всеки един от вас. Този път няма да бъде насочено само към дамите, ами като цяло за всеки един, тъй като подготвяме нещо през март месец, но останете до края на видеото, за да видите за какво става въпрос. Днес имах много интересен ден, тъй като помагам на един приятел да си развие бранда и обикаляхме в Благоевградска област и се срещнах с доста интересни хора и хора, които са наистина на много високо ниво. И съм супер благодарна, че преди няколко години взех решение да бъда черната овца в семейството ми. Защо? Защото благодарение на това, че взех решение да стана черната овца в семейството ми, в момента имах възможността да изграда и да изграждам умения, които знам, че за бъдеще ще ми помогнат да бъда на много високо финансово ниво. Това да бъда комуникативна, това да се науча да чета хората от среща, по какъв начин мислят, дали са по-затворени, дали са по-отворени, по какъв начин да подхождам към хората и така нататък. С това нещо не съм се родила. В миналото, преди 3-4 години, бях много затворена и всъщност бях супер притеснена. Беше ме срам да отида да заговоря дадено момиче, дадено момче, без значение, например, харесвам и нещо, мен ме беше срам да отида и да кажа едно, кефът ме обувките ти. Просто защото бях притеснителна и никой не ме беше научил по какъв начин това нещо мога да го променя и всъщност, че човек отсреща няма да ме изяде. В смисъл, този човек не яде хора, яде други неща. Няма да ми изяде мен. И ми беше много трудно, но с времето и с правилната среда тези неща успях да ги преодолея. И с това момче, с което всъщност заедно така обикаляме в Благоевградска област в момента, на връщане точно тези неща си говорихме за развитие, за мъжка, за женска енергия, за това, например, какъв мъж, каква жена би искал да има и така нататък, и така нататък. И точно това му казах на него, че аз имам една гледна точка, той има друга гледна точка, той търси едно, аз търся съвсем друго нещо. И смятам, че това е много интересна тема, просто защото всеки един от нас е различен. Всеки един от нас има различна гледна точка за нещата. И това е едно от най-хубавите неща, но много малко хора го осъзнават. Защо? Нямат правилната среда и нямат правилната информация. Всеки един от нас от малък израснал с ограничаващите вярвания. Богатите хора са лоши хора, богатите хора са хора, които се занимават с глупости. Няма да споменавам какви глупости, предполагам, че се досетите. Това е най-голямата грешка, която родителите ни правят, но те не осъзнават, защото просто те са израснали с тези неща и те смятат, че това е нещо напълно нормално, за да могат да го предадат и на нас. Но за това пък има хора, които започват да се развиват и да се сблъскват с неща, които от малки живота ги учи да се променят. И това видео искам да го направя точно за тези хора, които са готови да направят промяна и търсят, но винаги някакси все едно не стигат до самата информация, не достигат до самите хора или не достигат до това общество, което... Мога да ви кажа, че моето пътешествие започва в социалните мрежи преди близо 4 години. И напълно непознат човек тогава ми подаде ръка и ми каза, че има нещо за мен. Да, бях скептична, защото бях израснала с ограничаващото вярване, че не трябва да споделям на хората и не трябва да се доверявам на непознати, но мога да кажа, че това решение, което взех преди време, тогава си казах, ако не пробваш, никога няма да разбереш, ми помогна аз да изграда тези умения, да не ме е срам да сядам с хора, които са милионери, да чуя тяхното мнение, да го приема, да си кажа моята гледна точка и ако се сработим, окей, ако не се сработим, продължавам напред. Много малко хора смятат, че хората от социалните мрежи могат наистина да помогнат на даден човек. Но ако трябва да бъдем честни, колко време скролваш в TikTok или в Instagram? По колко часа на ден? 1, може да са 5, може да са 12, няма значение. Ти пак консумираш информация. Но има значение каква е тази информация. Дали информация, от която можеш да научиш някакво умение да го използваш в живота си, или е някаква информация, която те кара да се чувстваш още по-зле. Да, има много хора, които качват как карат Ламборгинита,
как имат private джетове, нали, частни самолети и всякакви други неща, но всъщност ти гледаш това, те какво са постигнали и ти завиждаш. Например, може да не завиждаш, може да се кефиш и да искаш това също да го постигнеш. Идеята е да се научиш така да консумираш информацията, че това да бъде в твой плюс и да ти помогне ти да станеш по-добрата си версия. Затова е много важно и какви решения взимаме в живота си. Има решения, които ще ни помогнат да бъдем в по-добра форма, които ще ни помогнат да бъдем в по-добро здраве. Има решения, които ще ни докарат до това да бъдем депресирани и да се чувстваме зле. Защо го казвам? Бях там. Преди, когато се разделих с бившия ми приятел, съдържанието, което постоянно консумирах в социалните мрежи, беше за раздели, беше за това как момичето обича момчето, момчето не обича момичето и познай какво ми беше настроението. Постоянно плачех, постоянно се скролвах в Инстаграм и търсих тази информация и постоянно качвах в социалните мрежи някакви цитати, които караха и другите да се свързват с тях. Това ме караше да се чувствам още по-зле. Но когато спрях да консумирам тази информация и започнах да консумирам информация, която ми помага да ставам по-добрата си версия, аз не мога да легна на това легло спокойно, да кажем в 3 часа на обяд и да просто да лежа и си скролвам социалните мрежи. Не, аз съм от другата страна на телефона, точно бюрото ми и постоянно работя. Просто защото знам, че това, ако се фокусирам сега да работя след 5 години, 10 години, може би няма да ми се налага да работя, но аз ще го правя просто защото си обичам работа. Не се хваля с това, че съм намерила нещо, което обичам и нещо, което знам, че ще ми помогне да изграда финансова стабилност, финансова независимост. Всеки един от вас може да го нарича по различен начин. Но искам да накарам всеки един от вас, който е тук вътре в себе си, усеща, че може би може да живее малко по-различен живот, че може би може да постигне тези цели, за които 24/7 мисли, но просто обкръжението му постоянно му казва: не мисли толкова високо, няма как да го постигнеш. Говорила съм си с хиляди и хиляди хора и най-вече момичета, даже сега веднага ми идва пресен пример в главата. Една дама ми каза: Нелка, моля да ти споделя една от най-големите ми цели. И аз казах: да, защо ме питаш? И тя ми каза: искам да стана милионерка. И аз казах: супер! Защо си мислех, че не можеш да го постигнеш? И тя ми каза: обкръжението постоянно ми казва, че няма как да се случи и да спра да мечтая толкова високо. Обкръжението ми, с какъвто се събереш, такъв ставаш. Правилото на 5 души. Тези души, с които прекарваш най-много време, 5 души, с които прекарваш най-много време, са хората, които ще ти помогнат да се превърнеш в човека, който ти искаш или може би не искаш. Защото ако са хора, които аз ги сравнявам с кокошки, ако си с 5 кокошки, ти ще бъдеш 6-та кокошка. Но ако си около 5 орли, ти ще бъдеш 6-тия орел. Ако си около 5 човека, които не се развиват и ходят само по дискотеки и търсят сигурно и добре платена работа, ти ще бъдеш 6-тия. Но ако бъдеш около 6 милионера, ти ще бъдеш 7 милионер. Има разлика. И поради тази причина ти казах всички тези неща, защото аз не бях момичето, което съм в момента. Ако ме познаваше преди 3 или 4 години, със сигурност нямаше да си помислиш, че след тези 4 или 5 години ще съм версията, която съм в момента. Но това, което ми помогна да стана тази версия, именно събития, именно средата, именно хората и именно това, че аз имам желание и глад в себе си да постигна целите си, да се развивам и да стана по-добрата версия на себе си, защото живяла съм без мама и тате, не съм усетила глад, но има моменти, в които трябва да спестявам или да не харча толкова много, просто защото не са могли да ми дадат баба и дядо, не е могла мама да ми изпрати пари от чужбина. И това, че съм минала през това нещо, някои хора ще го използват за оправдание, аз го използвам за мотивация. Да постигна точно обратното, което съм имала като малка. И да може моите деца и семейството ми да живеят един спокоен живот. Но това, което трябва да направиш е да започнеш да учиш, да намериш правилната среда. В YouTube е пълно с всякакъв вид информация. Ако тръгнеш да търсиш за начин на мислене, ще намериш милион видеа. За бизнес – милион видеа. За трейдинг – милион видеа. За женска енергия – милион видеа. Има толкова много информация в YouTube. Единственото нещо, което трябва да направиш е да седнеш и да потърсиш. И да я изгледаш. И да започнеш да практикуваш нещата, които си научил. Така направих аз и това правя всеки един ден. Чета по 2-3 книги на ден. Гледам подкаст задължително. Има ChatGPT. ChatGPT може да ти спести абсолютно всичкото време на света. Защо е нужно да обвиняваме постоянно външната среда, вместо да поемам отговорност и ние да започнем да променяме вътрешния си свят и вече след това външния свят ще се промени. Преди няколко месеца говорих с едно момче, с което работя, той е от Италия, той е италянец, и той ми каза: Нелка, начинът ти на мислене е много грешен. Започни да обвиняваш външните хора и започни да обвиняваш себе си за това, че ти си се поставила в тази ситуация. И когато ми го каза, ме заболя много и се разплаках и му казах: знаеш ли какво?
Благодаря ти. Защото ти си един от малкото хора, които ми казват наистина истината в очите и това нещо супер много го оценявам. Защото за това, че ти ми каза истината в очите, аз нещата сега ще ги променя. От този момент, в който той ми каза тези думи, до сега, аз всеки един ден си пиша. Ти се постави в тази ситуация и ти сама ще се изкараш от нея. Защото никой не ме е накарал да отида в Испания, никой не ме е накарал да не се хвана, например, на работа, когато не съм имала финанси. Мисля, аз съм тази, която се поставя в тази ситуация. Така че ти в момента, ако имаш някаква кофти ситуация, не са ти виновни родителите, не са ти виновни приятелите, ти си виновен. Защото ти си позволил даденото нещо да се случи. И пак ти казвам, ако искаш да започнеш да се развиваш, едно от най-добрите неща, които можеш да направиш, е да започнеш да учиш и да присъстваш на събития, на които можеш да се докоснеш до хора, защото винаги на някое събитие можеш да се запознаеш с един човек. Един човек. Събитието ще има 100 човека, 200 човека, 300 човека. Ти можеш да се запознаеш с един човек, който да ти помогне да си промениш гледната точка и живота. И това ти го гарантирам, просто защото съм присъствала на стотици събития през тези 4 години. Срещнала съм се с уникални хора и с хора, които до ден днешен поддържаме връзка и създаваме някакви неща заедно, зад кулисите. Скоро ще се види от другата страна. Имам една малка идея за теб. И тази идея е, че март месец ние организираме едно събитие, което е точно за личностно развитие и за това как ние можем да станем по-добрата си версия и как да започнем да се развиваме. Как да пораснем и как да преодолеем някакви травми, които имаме пред. На 7 и 8 март организираме събитие в София, но на този етап няма да издавам повече. Защо? Долу в описанието ще намериш линк към един формат, в който можеш да се регистрираш и да заявиш участие на самото събитие и ще получиш малко повече информация относно самото събитие, какво ще представлява и защо може би това ще е събитие, което ще ти помогне да си промени живота. И запомни едно от мен, и това ще го повтарям във всяко едно видео. Ако не пробваш, няма как да разбереш. По-добре е да пробваш, както се казва, да си отчукаш главата, но да научиш дадено нещо, отколкото да стоиш с кръстени ръце и да се питаш какво ли щеше да бъде. Повярвай ми, когато опиташ, ще разбереш дали дадено нещо работи за теб или не. И дори да не проработи, бъди благодарен, защото повярвай ми, че уроците ще те превърнат в човека, който трябва да бъдеш в живота след това. Така че рискувай. Особено ако си между 20 и 30 години, 18 и 30 години. Рискувай постоянно. Рискувай. Нищо не губиш. Един път живеем. Така че всичко, което искаш, просто го прави. Не го обмисляй какво ще кажат мама, тате, баба, дядо, чичо, леля. Няма значение. Живота си е твой. Ти си човека. Не са те. Те техни живот си го живеят. Не позволявай на хора, които нямат визията като теб, да те спират. Моля ти се. Моля те. Не позволявай на хора, които не са теб, да те спират да живееш живота, който искаш. Постигай целите си. Прави план, следвай този план и просто действай. Ще пробваш едно нещо, няма да проработи. Ще пробваш второ нещо, няма да проработи. Ще пробваш трето нещо, няма да проработи. Повярвай ми, ако не се откажеш, ще намериш нещо, което ще проработи за теб. Нека да бъде това първата крачка. Регистрирай се долу на линка, получи достъп до повече информация за събитието. Ще се видим, ще се радвам да си поговорим на живо и ако мога по някакъв начин да ти бъда полезна и по някакъв начин да помогна, много бих се радвала. Така че очаквам те 7 и 8 март, особено ако си дама, направи си подарък за 8 март. Това е един от най-прекрасните празници. Това нещо супер много може да ти помоли и да си влезеш в женската енергия, и да почувстваш себе си, и да обикнеш още повече себе си, да свържеш със себе си и да преодолееш тези травми, които може би си имала като малка и травмите, които имаш сега, за това, което си преживяла като малка. Така че очаквам ви на 7 и 8 март. В София ще бъде събитието, но цъкни долу на линка и ще получиш малко повече информация. Пожелавам ви една прекрасна година и най-доброто предстои. Очаквам ви!